Едно. Коста, Здравейте, приятели, аз съм Мишо Миш, това е вторият епизод от нашата поредица. Спрях първия, за да ми полагне играта. Сега се опитваме да направим механизъм, чрез който пристъпване на плочата отзад да се отваря прозорче, през което има... Пак има лак, да? През който да може да се влиза в... Непременно отвъртите. Кай ли тази? Само да проверя, не ме би. Не, мърдай от... Така. Някой да има лава? Не. Не. Така ще И нито имам копа слава, нито имам лава. Отивам да купя. Не, няма смисъл. Йой. Тако. War Shop 2. Няма смисъл, аз знам къде има лава и аз мога да си направя кофа. Ябълки енчантнати, тя ти кеф. Да, си има какво. Не. Съм миналия съндък, който ми го ограби. Малко. Мони има ябълки енчантнати в миналия съндък, който ми го заключи. Спомниш ли си? Има няколко стака. Така. И ето това тук. В момента съм много кошмар. Къде трябва да ти сложа лавата? Къде трябва да ти сложа лавата? Чакай, мисля. Чакай, мисля. Ще сложим лавата ето тук. Тънувам кошмар. Отпред. Чакай, ето тук издълбавам. Мисля, че ти си постриж косата. Това тук ще се махне ли като върху него дойде лава? Феде. Не знам. Да пром? Не знам, нямам си на представа. Не, ето Пускам. тук. Тук, не. Мони. О. Тук сега. Не я пускай. Така. Чакай, аз ще го махна. Така. Сега ми е много чудно къде трябва да слуша лавата. Лавата е нещо като бариера, която те да го пази. Така. Тук. Не. Ох. Извинявай, Мони, аз по много дълго време мисля обикновено. Леле, мале. Али вчера от лъв на чудовища. Иха. Кой това го Кой я удари? Аз без искам пуснах лава. Да, Мони, дай го това славата. На. Колко си купил? За 350 ми даде толкова. Той... Така, ето тук. Пази се. Не искам никой да страда от това. Не! Бягайте. Не! Споко. Нищо не е направил. Така. Не. От тази страна го спрях. Безпрял си го ти, ще ти спра главата, ще ти спра. Така. Зако потехи Това пак... не трябваше това да го махаш. Съжалявам. Да, естествено, вместо стрелите... Е така. Някой ако се запали, спокойно имам кофе с вода, мога да ви гласува. Така и сега ръчката е изчезнала. Някой ще има ли? Аз имам да направя много. Ръчката е изчезнала. Да, запаляла се слабо. О, краката на... Запалих се! Вода, да, има вода. Абе! Направих те малка ча. Ето тук. Ето тук е. Аз го бях запушил, за да не влиза лава вътре. Ето тук някъде. Пазете се. Пази се. Аз помня къде беше. Точно пред лавата е. Да сте идиот! Точно пред лавата. Къде го тогава? Чакай, ще излезна и ще влезна в другата стая. Ето го! Така. Да. А сега аз как ще влезна? Лепо.
И се. Тъпо, а? Мишо. Чакай, че лавата много ме дразни. А леле? Тъпа Брауни. Чакай само секунда. Че лавата излезна извън контрол. Александро, тъпа цепки. Брауни. Браво бе, Мишо, обърка всичко. Брауни. Да. Ела. Ела така. Еми, ако ще си бе. Кучо. Не ме би. Ябълка, браво. Направи го. Струка. Откъде минаваше това бе? Да, лава сега ще спра. Вие се биете, аз работя много яко. Те се стреля в никой. Кога стреля? Спрете, не искам аз си взимам моите. Не, няма шанс. Добре. Стига! Я тук отгоре това го замаскирай, Кали. Спри. Е, Майка тук ми звъни. навсякъде. Майка ми звъни. Спри. Майка ми звъни. Алло? Ало. Да? Лоло. Да, наистина си обръсна главата. Кошмаре. Страх ме. Кошмарно е, страх ме. Айде. Чакай. Кали. Престани! Не стреляй, Брауни! Не, моля те, ме убивай. Не, моля те. Престани. Върни ми нещата. Мишо! Удари го това, моля те. Моля те, Мони, спри. Мишо, Мони. Бой покали. Престани. Не покали. Добре, по тебе само да дойдеш. Не. И по мен не те. Моля. Глава! Не, това съм Александра, не ги кради. Ехо. Ето едни панталонки и няколко лъка. Много ти е странен скина. Да. Знам. Тук един лък не е мой. Някой си го вземе. И кофта не е мой. Гледай какво е яко. Гледай, от тук. Аз ги взимам, като не са на никой. Някой ти ми върне останалите неща. Това са ти останалите неща, това няма нищо друго. Какво е другото нещо? Значи малко месо. Има лъкъй. Не е у мене. Аз си го дадох. Нали ти стреля с него? Ма не е у мене, аз го фърлих. Къде? Лавата. Да, огняне, кажи. На какво играете? На Майнкрафт. На Майнкрафт, бай. Ако няма ги украл. О, Пек си украс. Кали, аз реагирам по същия начин. Али, зомби, как? Така добре ли е? Си махнеш физиономията на трупа. Мони, ти си по средата, бе. Може да клеща? Мони, заклещен. Освободете ма! Може да се заклещи. Пазете се! Върни лъка, видяхте. Не е у мене. Видяхте? Не е у И аз го мене. видях. Мони, видяхме те. Не е у мене. Ще ви избия всички до краке. Кали, дай меча. Мишо, приеми. Твоя, за малко. Къв? Чакай малко, не. Ей, сайдвам. Не. Сайдвам. Къде е Мони? Не, Джеса. Не, Удря огнян, мен не ме удря. Защо? Не! Моля те. Ей, сайдвам. Мир.
Добре. Кали, Взима от Кали и от Брауни и тогава съм на Витак. Чакай малко. Ей, сега идвам. Огнян пръсти. Ай, ще си затворя тук. Хвърли Моди, всичко, което не е мое. Кали, долу ли си? Кали, Не. Лина. Къде си се затвориш, бе? Мишо! Мишо, не! отворено ли Мишо, затворено? приеми, Мишо, приеми. Мишо, приеми. Огняне, пази се. Какъв огнян? Мъкни го. Огня сега ще дойде. Няма. Аз го приех вече. Защо тези айтеми си стоят тук? Чакам някой да си ги вземе. С името Брауни. На името Брауни. Ей, сега идвам, че... Защо идваш от тук? Али, Чакай. може ли да ги взема? Не може, не ми са. Мони, не го пълни с този камък, аз так му го оправи, ти го махаш. Мони, излизай. Fuck you, no! Е така. А как ще го направим да се отваря? И точно това се отваря. Как да Не, влезна без- вътре? Сними главата. Как да влезна Връщай вътре? главата! Добре. Кой убиха? Огнян. Главата ли? Още веднъж да му убиеш, повече няма да играте. Добре, аз ще Мъжайте ми, които не са твои. А преди малко, защото тук влязох ти ме убиеш, то? Нищо не те разбира. Може ли някой да ми цепне на наречен Мишо? Аз противник. На мене, аз вече съм го написал, само трябва да правиш да бъде цеп. То това ще бъде една сложна система от бутала, това чудо па си нямате и на представа точно. Но сега си на отдел. Мони, не го удряй, сериозно. Това е. 4,5. Кали. Не, Не бе, не му стреляй. не, Това е. Не бе, вижте, това е. не. Не, аз го пазя. Няма. Гуднес. Стига де! Ого, слизай долу. Пит огнян! Няма това. Кали, имам ли нещо? Имах някакво. Не, отворете! Мантена кирка, меч. Аре, огняне, бе, сега ще кажа. Бе, нямам нищо. Имам бутушки. Мога... Бутушки. Тия са моите бутушки. Не, те са моите. Аз ще ги ползвам. А, Па, пъквай, не ми взима демидж, я. Я дай пак. Мишо, приеми. Едно дари. Ти бе, не ми взима сърце. защо? Ама, гледай, аз съм... Давай, Да. Кали. Давай. Той на мен не ми взима. Гач. Як? Тук служете един торч. Я, кой ще пробва сега? Ого, я ходи там. Ого, пази се иска да те убие. Опа! С лъки е. Ого, Не, пази се. ням, бе. Добре, айде. И ти. Ама не ме би. Ого, клекни най-добре. Клекни. А, Да, кликни. клекни. Опа, Кали, се не Ой, пали. ама коцела! Не ме убивай, аз ти строя. Моля те, не ме убивай. Не. Аз съм по средата на някаква война, бе. Али пък се. Ама стига си. Умирай, бе. Пази се, моля те, Мони, не убивай. Не убивай! Бой. Не, защо? Опа. Ого. Не го Али, убивай, моля те. Някакви неща. Не го убивай. Ого, влизай долу. Али, телепортни се. Аз ще го пазя. Обаче не го удря. Огняне, стой. Въгъл. Като наказани. Али, телепортни се, бе! Ай, така бе от това. Пише възможно най-бързо. Ето ги там. Къде си там? Добре. Я, искам да го пробвам това. Мон, имам чисто нова пластмаса. Хаха, пъгва се.
Чисто нова пластмасова мишка. Да, цялата Се- пластмаса. Само Аз бегам от тебе, не те познавам. Грън! Стане! Колко пъти? I'm waiting. 3 пъти ме уби. 3 пъти. Кали. Аре бе. Я затвори, Кали. Аз съм парил. Масаж. Пазете се! Само ми се врете, аз съм да спра. Ами. О, кой скочи? На. Не. О, Еротен флеш. влез там. Огняни змиги, подаряваме ти ги. Влез там. Огняне. Влез И тука. това се. От дяволите Кали, тук кажи има малко. хора. Аре бе, я отпредете. Тук има още една ръчка. Къде има 2 ръчки, що? Тук има друга. Не знам защо има. Да не. Това да справи, че ти сложи 2 ръчки. Това не действа. Дясното не действа. Действа. Пазете се. Някой ще ми даде ли чист камък? Такъв нормален. Какво? Чист. Такъв Нормален. изпечен. Сещаш се. Не огняне, не на то. Не съм взел. Кой това го изкопа? Бе, не мога да ги взема. Бони, какво копаеш? За какво ме било плътно какво направя? И сега заради тебе Мони механизма спря да работи. Кали. Кали, приеми. Стига бе! Мони, сега заради тебе спря механизма да работи, защото го шум. Или ме? Взете ми от Симеон. 50 пъти ме уби. Мони, върни го това място, здрави. Тък нещо построи ти. Огнян те ударил. Не съм те ударил. Кали, ела в къщата. Кали пише, че аз съм те убил, ма не съм. Да. Не Симеоне, съм. не лъжи. Мони, Тебе ще те убия. Мони моментално го дай буталото. Аз ги взех аз ги Кали, може да пробием дупка, имам такъв камък. Мони, може да ме отцепнеш. Ей сега. Извинявай, Кали, взех ти малко тая ми сега ги върна. И аз да исках ти взех. Да. И сега ги връщам. И панталоните ми Аз липсват. взех и този диск само. Кали, дръж си всичките И ти. сега заради Мони трябва да кабим още такъв печен камък. Аз Не, какво ми крадете тенцата? Кой ще ми даде такъв камък? Кой ще ми даде камък? Аз ето, ти дадох. Така, благодаря ти. На бе ми липсва един стак камък, я не ми взе TNT-тата. Мишо, Какво? дръж. Мечено. дай ми го. Какво държа? Али? Благодаря ти. Стига. Всичките целите стаки 47. Не, нямам 47. С кой с другите 47? Огняне. Не се бийте. Да, видях. Пречни ми на работата. Ма не ги плюй така. Дай ги всичките просто. Метни ги. Дай ще ви кажа още какво ми липсва. Симеоне! Какво? Бяха ми нещата в теб. Върнах И ти си ти ги пазеше за тебе. Да, излизай. Да, това са. Май, чакай. Кали, не върнах ти ги всичките. Да. Не ми върна, има 47 TNT-та, които... О, яко. Яко. Мишо, приеми. Някакво супер секса филмото. Давай. Пускайте ме. Мишо, приеми. Сори! Мишо, приеми. Това бе смешно. Ами се тебич. Хора, гледайте какъв е. Махнете се, като ни няма, го оставяме ето така. И като трябва да влезем на това, цъкаме тая, влизаме вътре, цъкаме ето тая. И това не се отваря и влизаме. А след това, като го затваряме,
Мишо, приеми. Окей. Запучих тебе. Сега съм го хора. Сори. Кой ми е целият стак стол? Знам. Мишо, приеми. Не съм аз. На мен някой ми даде стол, обаче не съм аз. Аз го дадох. Алексунче, не каблстон, стол. Да, ти го. В нея е бил. Значи Кали, това е този, който тя ми даде. Мишо, приеми. Мишо, приеми. Опа. Мишо, приеми. Мони. Ела, при мен. Вратата на смъртта. Какво? Да ми давате картофи. Вижте се, Мони. Откъде метна? Мони, откъде падна? От никъде. Виж, Върнете сега ми Мони се... се прасна в стената и Мони, ела да ти дам айтемите, аз ти ги взех, ела. И аз си взех картофи. Амаре, фърни ги всичките наведнъж, не така. Да се бе. Тапа. Ама не така е. Да. С контрол и Q. Опа. Дай ми меча. Върни го. Мони, ела в честа съм си ги дал. Ела, в честа. В честа за гърба ти. Значи ето ти това. Кирката е моя. Храната Това е. не е мое. Мишо, стона е твой, аз не ти го дадох на теб. Да знаеш. Кали, много съм смешна. Ето малко храна имаше, табелки, Дай ми стрели, малко сензор. меч, Лъка ми. нещо друго. Лъка ми. Тук има някакъв. Дадох го на някой. Аз го пуснах вътре в чест. Пълен ли е лъка? А, не в мене. Значи тук някой си е зарязал лъка при мен. Кали, давам ти го на теб. Значи, Трябва да ми слушай дадеш така. всички стрели. Кали, Всички дай ми лъка. 12. Пукнете малко, в кой ми е левела? Не е в Аз мен. Ей в мен. Не е в мен. Не не знам. в мен. Мишо, кой левел си? Шести. Аз бях шести преди да взимам. Окей. Аз нямам първи. Дали? Кой левел Аз си? нямам никакъв левел. Брауни, значи си ти. И аз нямам никакъв. Не ме убивай. Ето, Александра няма никакъв, наистина. Отворете ми! Имам само желязна кирка. Не бе, не му отваряй! Желязната кирка е Не моя. стой! Давай бързо! Ами, даваш ли желязната кирка? Не, това ми е единствената. Излизай! Не му... Аз се изключих. Няма да го правя, тази вече го изключи. Вече ние не продължаваме да го правим. Кали, Да, Кирка. чакай. Спри. Телепортни се! Чакай. Спри, Мони. Айде, Мони в теб са айтемите на Александра. Какво правиш, бе? Да не знаеш, че вече не работи. Кой е твоята? Няне, всичко ли си Което върна? имах в този Аз чек. имах само една желязна кирка. Оставям всичко в този чест. Това е мое. Това е мое. Али, това Power 2 Unbreaking 2 твое. Кое? Има и всичко тука. Всичко е твое. Единия меч не е в мен. Не е мой, това е Не ми пуха. храната. Не. Храната е твоя. Да. Спрете. Кирката дървената е моя. И Кофата твоя ли е? Кое? Кофата. Не е моя. Взимам я. Беглец! Тун-тун. Огнян е беглец. И главата ми. Кой е главата на зомби? Не е в мене. Не е в мен. И в мене не е. Някой Да, изпробваме ли тук дали е?
Хора, това тук е трети чест. Да, наистина не е постоянно. Извинявай, трябваше да видим. Ла-ла-ла-ла-ла. Няма ми храната, нямаше ми един стак храна. Ето, ела. Може ли, храната е хора, твоя, може ли ела. 9 дърво? 9 И на мен дърво. някой ми взе диамантената кирка и диамантения меч, главата. И ми... Да. Да, наистина на Александър някакви взе тези неща. На мен аз имам само моя диамантен меч и диамантен Ого, меч. И аз имам само моите два диамантения меч. Дето единия си го отковах. Енчантнах преди малко. Моите не са енчантни. Аз съм моя меч и на острота едно. А на острота две спрямо. ого, ела бързо. Аз нямам никакви... Никой не мога ма намери, аз съм невидимия. Аз нямам пък никакви айтеми. Много лесно мога да намеря. Я. Нали снимаше, бе? Все, но аз сега ще го ползвам. Трябват ми някакви айтеми. Огняне, намери си. Откъде? Към аз том. От какво ли? Откъде да си ги О, намеря? не видяхте! Hello. Не! Кой удра? Мони ме. Добре. Тук сме всички. Върхи са. Кали, дай ми малко кабелстон. Не, че. Така. Стига бе, огняне! Няне, какво направи, бе? Тапанар седи ме без да се измъкне. Ти ме уби. Смятам, заради тебе на Майнкрафт няма да играя. Но бате, аз съм вътре при тебе, ти седиш ме биеш, едно се измъкнеш. А ти ме уби 15 пъти, ама... 15 пъти. И мене кали ме убило, стома. Ама. Да, точно. Ама. Някой да отвори горе. Ама аз не съм Кали. Яко ли съм го направил? Али, отворихме! Кали. Уи. Аз ще правя още. Кой? Мой ли що ще пирачката? Няма такова нещо. Маймон е взел главата. Мишо, искаш ли на лига? Не. Сори, ако искаш ела, аз няма такива, ама те такива, така че... У мене главата, аз у мене глава няма. Аз го бих само един път, за да видя дали наистина не го е направил той. Няма си смисъл, кажа. он ме уби 15 пъти. Ама и само да попитам някой, има ли пясък? Никой да не ми влиза в къщата. Малъмнице. Върни ми главата, видяхте. Да, Мони, върни главата. Тя е гол, бебе. Не трябва да е така. Ще ударя. Бай. Къде отиде? Не казвам. Аз знам къде е. Къде е? Отворете ми. Аз сега ще отворя. Къде? На ларп храна съм е така, я ме изпорти. Ама ти главата. Ела на ларп храна. Няма, тела. Няма. Стая на шопа. На спална съм. Не, на ларп храна. Аз идем тук да сбия храна. Елате да помогна да го пресуша. Тука съм. Елате до мен за да помогна. Ела тук. Искате къде? ли това да го направим на нашо басейнче? Елате. Али, Да. няма глава в мене. Имам бронята, 12 стрели, 6 табелки, 21 храна, още един стак храна, 6 каблстоун. Ама не, ти нали си бе сложил главата на зомби? Не е у мене вече. Не знам къде е. Една диамантена кирка, един меч, една Сподели лопата, екран. един лук. Сподели екран. Удали, да. Кой иска да си направим басейн? Може. Хора, аз сега ви правя басейн. Яко.
Супер. Виж, ето, вижте, че не е при мене. Чакай, зарежда. Да, наистина зарежда. Не е при мен, ако искате на клипа ще видите. Мода ти е в честа, нали се усещаш? Не ми е в чест, аз не бях тук, аз телепортирах на спаун. Да не си я оставил там. Не съм. Ендър честа! Елате горе при мене. Кале, ела при мене. Виж, се телепортът от теб, искам да видя къде е басейна. Ето го. Той си е готов, той си е пълен с вода. Ето Кали. Ето тук нагоре. Да, той е пълен. Той си е с вода, само трябва да го доправя. Има. И ще си имаме басейнче. Сега приемам на Мони, пазете се, ако му убие, върнете му го. Аз съм най-невинния сега. Стоя си сам. Взема ли тор човеш? Аз ти приех ти да дойдеш при мен. Защо ми е такова? Може Добро. тук да го направим с стъкло. Елате тук, в къщата аз стоям. Чакайте само секунда да взема голстон. Оставям в един ъгъл Ender Chest. Вижте колко е яко. И чакайте. Не знаете, аз много обичам да строя, така че не ми открадвайте задачата. Не го правете напълно. Аз много обичам да правя нещо. Искам да направя система от... Кали? Да? Убиваш ли Али. крипъри? Али, Какво? Става ли тази нужда да убиваш единствено и само крипъри и така нататък? все едно нищо не е ставало, не казвай на никой нищо, какво съм ти дал. Добре. А, Между другото, някой има ли храна? Аз... между някой може да ме Ето, отцепне. Стига. Толкова. Тъй. Кали? Става ли, Стига през... за тя. Става ли през следващата нужда да килваш с единствено и само крипъри? Що? Барутици трябва. Трябва ти много крипъри, за да направя барут и всяка нощ, примерно като застанем това, тук ще го направя в прозорци, да гледаме как от посрещния хълм с това си стрелват фойерверки. На, ето барут. Колко? Кали, аз мисля, че имах Имам нужда. барут. Така, и откъде обаче ще вземем хартия? Това ни е проблем. има, аз забелязах. Барут ли искаш? Аз мога да отидам на Ларп Моп Арена. Там имаше хора, които фърнаха такова барут. Тук украсявам малко само голстон. Така ли? Няма го моля, се телепорти до мене, моля. Ти къде си? Телепортни се до мене. ПВП, нали? Не, ПВП си. не съм на ПВП. Ма на кой звънец? То долу или то тук? Окей. Нищо не PvP, а PvP. Оф, понеже ние нищо не правиме, нищо смешно, нищо забавно. И това беше от мене. Чао. И от мен. Чао. Това е втория епизод, може да правим и